Смятате ли, че българският актьор ще успее да се съхрани, така че наистина той да бъде критерий за духовното развитие на нацията ни в скоро време? Така, това е малко претенциозно да бъде критерий, но част от критерия, като си има предвид другите изкуства, литература и така нататък. Да, вярвам, че ще бъде български актьор, ще бъде част от си, как се казва, подем. Възстановяване, както искате го наречете, отново на нивото, на което е било киното ни, на което беше българският киноактьор. А то е, уверявам ви, то е международно ниво. То е световно. Нищо, че много често така употребявахме тази дума на световно. Да, ние бяхме една, пета, шеста страна филмова, независимо от малките граници географски. Да, ние имахме кино. И ще имаме, убеден съм.